Българският сериал "Мамник" стана хит и мнозина чакат всеки четвъртък с нетърпение, за да гледат следващия епизод. Злата сила от сериала е реален персонаж в българският фолклор, но не е или поне доскоро не беше известна толкова много, колкото са известни българските самодиви, змейове, лами, караконджоли и други подобни. Мамникът не е ясно дефинирано същество, за разлика от вампирите, водниците, самовилите, мечи-човеците и така нататък, т.е. няма ясно описан външен вид. Името му идва от глагола мамя, т.е. мамник означава този, който мами. Често е описван като демонична сила, но наименованието може да се използва и за хора, правещи зли магии, видящи скрито на другите и така нататък. Част е от народностните вярвания на българите в Трънско и в други части на Западна България. Смята се, че обитава изолирани горски местности и освен, че мами, може и да изкушава хората, да им носи нещастия и да им всява страхове.